Здравейте, вие се намирате в подкаста на професионална гимназия по транспорт Васил Друмев в град Стражица и тук сме с... Здравейте, аз съм един от реставраторите в България на ретроавтомобили. Като се занимавам непрофесионално, повечето се занимавам любителски за себе си с коли, които са за лична колекция. Добре. Може да питам само няколко въпроса? Разбира се. Добре. Как започнахте да се занимавате с реставрация на автомобили? С реставрация на автомобили това ми беше детска мечта да имам стари коли, като гледах една от мечтите ми, за която в момента реставрирам, това е парна машина, но като цяло това ми е първата кола, която реставрирах и тя участва в доста събития в България. Добре. Каква беше първата ви реставрация и как се накарахте да започнете? Първата ми реставрация се случи случайно, попадна ми тази кола, която виждате пред вас, почти готова, като външен вид с боя, но долу беше много зле като цяло колата и всичко съм правил от предната до задната броня. Добре. Само какви умения са необходими, за да сте добър реставратор? Като умения, един човек трябва да има първо умения по заваряване, след това шлосерски умения, трябва да може да работи с металорежещи машини, модел, също така като бои, като визия, трябва също така да мисли извън рамките, за да може да направи даден автомобил привлекателен, така че и същевременно да може да се движи по съвременните пътища, с съвременните стандарти, защото старите автомобили не са пригодени за днешните стандарти, а за много по-бавни скорости, за много по-спокойно движение. Колко време ви отне реставрацията на този автомобил? Този автомобил, понеже боята беше вече готова, ми отне доста малко време, като цяло около 3 месеца, за да сменя всичко. Как подбирате автомобилите, които да реставрирате? Автомобилите не се ограничавам от марка, просто гледам моята визия каква е, какво има на пазара, какво мога да намеря. Случва ми се, както и в момента, да намеря някоя кола просто изоставена и да я взема за реставрация, като в момента реставрирам точно автомобил с парен двигател. Добре. Какво ви е нужно за да започнете една реставрация и за да я завършите? Първо визия, второ умения и трето възможност за променяне на визията, така че да се запази максимално автомобила да изглежда външно като оригиналния вариант, а вече вътре, или поне това са моите виждания, могат да се добавят различни модификации. Добре. Има ли разлика между модификация и реставрация? Каква е тя? Има разлика. Има чиста реставрация, има и модифицирани ретроавтомобили. Като чиста реставрация се прави едно към едно, както е излязъл автомобил от завода производител. Модификациите са отстраняване на фабрични дефекти по автомобила, както и осъвременяване на удобствата вътре. Добре. Кои са части, които най-трудно се реставрират? Като най-трудно бих казал, че двигателя и скоростната кутия се реставрират най-трудно, защото трябва да се работи с оригинални части от завода производител, които при повечето автомобили много трудно се намират. Добре. Можете ли сега да ми раздадете отвън и отвътре в колата, да покажете какви части са заменили с неоригинални, какви сте оставили оригинални? Да, разбира се. Така, като за начало, понеже колата, като я взимах, имаше двигател, но той даде дефект и съм сложил ето тук
уред за температура, за налягане на маслото, както и вакуумен уред, който показва самата работа на двигателя. Да. И имам реална визия двигателя дали загрява, дали поддържа нормално налягане на маслото, както и вакууметъра ми показва режима на двигателя на колата. Допълнително тук съм сложил обертомер, който в книжката е предоставен като тунинг уред и има оригинални за колата. За съжаление аз не намерих оригинален уред, съм сложил от днешните модифицирани. Допълнително за мен съм сложил и волтметър, който ми показва с какво напрежение зарежда акумулатора и какво е състоянието на самата батерия. Като допълнителни модификации мога да кажа за салона. Той е започнал да се прави, не е довършен, както се вижда. Седалките са още с старата тапицерия, но вратите и седниците са направени с нова тапицерия, която е модифицирана. Или реално вратата е само една кожа и това джобче, което виждате го няма, а е само пластмасовото джобче. Другите модификации са отстраняване на един от фабричните дефекти, като това е теч от скоростната кутия, защото фабрично полоските трият в една точка на семеринги и маншоните, които държат маслото, са заменени от съвременен автомобил с лагери, където лагера поема движението на полоската и задържа маслото в скоростната кутия, за да не тече. Забелязах интересния вид на тавана. Тавана оригинален ли? Таванът е оригинален, даже се рони. Намислил съм да го претапицирам и него, защото такъв таван пак няма откъде да намеря. Най-трудните неща, освен двигателя, е и тапицерията, защото тапицерията повечето има сарачи, които могат да възстановят тапицерията, но лично мое виждане е, че аз да си я възстановя, за да си направя по мое виждане. Забелязах също и отзаде тонколоните. Да, тонколоните са направени така, че да могат да се махнат по всяко едно време, за да може колата да се почти в оригинален вид. Те са свързани към мултимедия, която ме подава по-добър звук и същевременно по-голям екран, така че да мога да ползвам и навигации, когато пътувам с нея. Значи положението е бате, како. Спирай. Преместихме се отзад. Можете ли да ми изборите доработки, модификации в двигателния отсек? Да, разбира се. Виждате стандартният двигател за този автомобил, 650 кубика, двуцилиндров с въздушно охлаждане, с горно разпределение на клапаните. Оригинално тия двигатели от първия вариант са с динамо, в случая този е с алтернатор, като това е една от заводските модификации. Друга модификация, която съм направил, първо е замяната на оригиналната бензинова помпа с електрическа, която се вижда под самия алтернатор. Допълнителна доработка, защото има проблеми с изпухните тръби, съм сложил меки връзки на колекторните тръби. Преобразователите, които видяхме вътре, не знам дали ще се видят под прекъсвач токоразпределителя, се намерят. И както казах, трябва да се мисли извън кутията. Това е една модификация, която е извън кутията, или това е маслената пръчка на самия автомобил, като тази част е гумена, а съм е направил от бронз, за да може да задържа маслото и да не излиза, защото гумичките ги няма по магазините. Затова казвам, че човек трябва да може да работи и с металорежещи машини, за да може да се проектира и части за автомобила. Допълнително
поне казах, че оригиналният двигател се повреди. В момента оригиналният двигател по виждане на Giannini го правя 800 кубика с двоен Вебер карбуратор. Този е с карбуратор ИМИ-28, оригиналния. Като допълнителни модификации по него, освен от 650 вдигнат на 800 кубика, с друг коляно вал, нов разпределителен вал, има и по-голям картер. В случая тази кола е с 2 литра и половина масло, другият двигател е с 4 литра масло, маслен картер. Добре, сега само ще ви помоля, можем ли да чуем този звяр? Разбира се. Благодаря ви за вниманието. Това беше всичко от нашия епизод. Ако ви е харесал, погледнете и другите видеа от тази поредица.